Скъпи приятели, посрещаме месец септември и есента с богато изобилие от оферти за любими продукти за вас и семейството ви. Започваме с вкусни и полезни предложения. Барчетата Figo Active с бадеми или касис са идеалното хапване между основните хранения. Изберете любимите си три варианта от супите, шейковете или мюслито Figo Active в изгоден комплект. Продуктите Figo Active лесно стават част от ежедневието ви и ви помагат да постигнете личните си цели за теглото и да се храните по-здравословно и с по-малко калории. Благосъстоянието не трябва да зависи от възрастта. Protein Power снабдява тялото с протеини, а гелът за пиене и капсулите Active Freedom са отлична подкрепа за ставите, за да се радвате на свободата да се движите. С правилните продукти ще останете жизнени и енергични и ще се чувствате добре на всяка възраст. Искате гладка, стегната кожа? Предлагаме ви комплектите за грижа за тялото с алоэ вера и ценни биоекстракти. CBD комплектът за грижа включва рол-он за масаж, душ гел олио и скраб за тяло. Комплектът за жизнена кожа е с термолосион и MSM крем за тяло. Комплектът за стегната кожа включва оформящ гел и коригиращ гел за тяло. Алоэ вера с ценните си свойства се отразява изключително благотворно на кожата. Препоръчваме ви комплекта за грижа, включващ нежен крем за лице и тяло, крем за ръце и гел крем за лице. Комплектът за грижа за лицето включва дневен, нощен и околоочен крем. А освен това имаме и двойни комплекти с алоэ вера бокс и рол-он дезодоранта. Чудесните оферти не свършват. Предлагаме ви комплекта за грижа за деликатната бебешка кожа с измиващ лосион, крем за лице и тяло и крем против подсичане. Комплектът за грижа за децата включва 3-в-1 душ гел, шампуан и балсам и гел паста за зъби. Не пропускайте офертата на задната корица. Двоен комплект за грижа за зъбите с свежия гел за зъби или пастата за чувствителни зъби. Освен това, с закупуването на този комплект, вие дарявате 2 лева на LR Global Kids Fund, който помага на деца в неравностойно положение. Бихме искали да ви напомним, че имаме специално решение за подкрепа на метаболизма и чревното здраве. Комплектът MetaPro включва 3 бутилки Aloe Vera гел за пиене, Intense Sivera, Pro Balance таблетки, Колострум капсули и Pro 12 капсули. Метаболизмът има огромно влияние върху здравословното ни състояние. С възрастта той се забавя естествено. Можем да го подпомогнем с разумни и здравословни решения за храненето, движението и хранителните добавки, които приемаме. Желаем ви щастлив и успешен месец септември! Бъдете здрави!